най-добрата приятелка на всички времена. Ох, пак ли гледаш селфитата от колата? 10 пъти вече ми ги показва. Виж, погледни това селфи. Ние сме селфи сестри, нали? Родени сме да бъдем една до друга. Толкова сме сладки. Ние сме филтър сестри, ние сме хаштаг сестри. О, релакс малко, Бети. Това, че идваме на ноктопластика е най-големия пръв, че сме най-добри приятелки. Хаштаговете са за бедните. Да събират лайкове. 10 лайка за една минута! Ние сме най-добрите приятелки на света. Миме, ние днес с Валчето си имаме годишнина. Best Friends Forever. Запознахме се точно тук, точно при теб, преди 8 месеца, 6 седмици, 17 дни и 2 часа. Помниш ли, мило? Как да не помня, Бети? Нали ти ми беше откраднала часа за ноктопластиката и аз исках да видя кой е, а пък беше четвъртък ден за дискотека. Да, но пък аз имах фирмено парти на татко. Беше супер важно, а ми се беше отлепил любимия показалец. Аз пък си мислех, че е някаква тъпа кифла и бях готова така да й оскуби екстеншените. И аз се чудих, коя е онази лудата, дето мимето се искаше да заключва салона да не влезе. А ти не си ли спомняш как ми викаше през вратата, дано ти стане целулит? А ти не си ли спомняш как искаше да ме полееш със синя боя отвън? Лоша, мило, лоша. Ама аз и те обичам, каквато и да си. Ама най-накрая нито аз отидох на дискотека, нито ти и си станахме най-добри приятелки за винаги, не е ли така? Да. I love you. Много сте сладки, момичета. Да знаете, приятелството е до живот. И приятелката е сестрата, която нямаш. И тя е в тебе и в огън, и в безпаричие. Даже един писател беше казал, че най-добрите приятелки е ангел, който е паднал от небето и се счупил на две. Като нас? Да. И аз имах една така приятелка преди време. Също като вас бяхме неразделни. Best Friends, чули? Разкажи ни, Миме. Това беше преди 100 години на един конкурс за устни в Слънчев бряг. Наистина? Да. Аз съм сигурна, че си го спечелила. Ти имаш уникални устни. Уникални! Не повече от теб. Мерси, Вал, и твоите са много готини. Мерси. Тя ще си слага Валчето в Илорон сега. Да, чакай, Бети. Нали мимето ни разказваше за приятелката? И какво? Запознахме се на финала на този конкурс. Трябваше да пиеме нещо секси от чаша, направо ги разбихме. Обаче си поделихме победата. Тя стана мис Дон, аз мис Горнаджо. Много яко. Ходихте ли после на море заедно? Ние с Валчето си имаме план. Сега ще ходим на море, на Слънчев бряг, на какао и ще се веселим там по яхтите. Ама нямаме още на Бански. Ще си го. Ходихме навсякъде, ходихме заедно по магазини, тогава нямаше молове. Нямаше молове? Не. Добре, че всичко е минало. Ходихме на кафета, купувахме си всичко заедно. Значи прашки, полички, обувки, даже всичко. Даже косите си носихме еднакво, мислиха ни за сестри. Ние във Фейсбук сме затагнали като сестри с Бети. Да. Мими, добре, че ни запозна. Просто няма случайности на този свят. Наистина така. Добре, разкажи ни сега, ходите ли пак заедно по молове, на разходки, насам? Не искам да я чуя повече там мърш. Какво? Защо така? Така стана. Цяло лято си говорихме, разбирахме се. Аз си казах, че искам си отворя мой салон, да правя красиви ноктопластики. Тя искаше да срещне голямата любов. Срещна ли? Срещна я, като запознах с моя човек. Unbelievable! В една дискотека. И аз си казвам, че ме кефи супер много, че си го познаваме, че въобще всичко е супер. И кучката си подвъртя до 5 и цяла нощ след него. Истина ли говориш, Миме? Гати приятелката. От тогава са минали 10-15 години, не съм и се обадила, няма и да й се обада. Само кажи, и с Бети така ще я нахраним във Фейсбук. Да, много ясно. Ама това не е най-лошото. Той може да направи пари, отвори си звукозаписно студио, направи сумати операции и пак е заряза заради една по-млада фолк-звезда. Обаче и това не е най-лошото. Тя говореше зад гърба ми, че на устните ми не били силиконови. Не. Това вече преля чашата. Не. Ужас. Много ни разстрои с тази история, скъпа. Само, че това е минало, вас това не ви интересува. Вие сте толкова сладки, с вас няма така да се случи. Не, в никакъв случай. Абсолютно пълен абсурд. Никакъв шанс. Но, искаш ли да си обещаем с теб нещо? Какво? Никога да не се караме и да сме си най-добри приятелки за винаги. Don't worry, Бети. Не се притеснявай, ние не сме от уния. Не сме като тях, нали? Въобще. Дай да се цвулкаме.
Елизабета Мария. Валче? Това моите обици ли са? Онези, които ти дадох да пазиш, а ти ми каза, че съм изгубила в тоалетната на дискотеката. Не. Не, тези са подобни с розов плърт са моите. Моите са. Не са твоите. Валче. Долна кифла такава. Мило, не са твоите. Дай си ми ги. Ама... Ще те махна от Фейсбук. Тате ще ти купи нови, моля ти се. Само не ме махай. Ще те натагна. И ще те начекна. От всякъде. Дай да си направим едно селфи. Добре. Верно са твоите, виж? Здравейте! Аз съм Ева. Ако сте виждали смешен маникюр, харесайте нашето видео. А аз съм Рая и ако мислите, че няма такова нещо като женско приятелство, коментирайте. Ако искате да видите интересни неща от нашия бекстейдж, разгледайте официалните страници на хаштаг Кифла. Последвайте ни във VBOX, Facebook, Instagram и YouTube. Чао!